чакайте. Шукер. Ще оставя и от тази страна да мине. Чакай ли? Киде? Той е малко. Не. Не те боли 100%. Е така от такова. Да, не съм се живо такова. От кеф да мърда. И да не се влачи конето по земята се. Лъжа. Но ще го изтегля малко, че просто по-лесно да ма. Какво? Нищо, ще го изтегля малко да е по-дълъг, просто я. Няма много да стигам. Малко повече стигна. Или да се допрат ръбовете. Или така, как ще се изправи. Готово. Това беше цялата работа. И сега казваш ножичката е това. Реже го и това. Малко по-ниско, е много дълго. Така. Още малко по-ниско. Така. Още малко. Е така. Не, за да мога да го махнем после. Ще го махнем, защото не ще го махне той. Ай, живей. Чакай, сега не го дигай.